Здравей, Вики! Това е за теб, понеже не успях да дойда на рождения ти ден. Първо, честито рожден ден. И второ, искам да ти покажа нещо. Супер! Аз съм такъв президент на стриптиз клуба. Надявам се да ти хареса и да си прекараш чудесно утре. И ще ти изпратя нещо специално, което направих сама. Няма да ти го показвам сега. Може да пристигне един-два дена закъснение, за което се извинявам. Обаче ще има пожелания, така че си проверявай почтата. Ha ha ha!